Здравейте, аз съм народният представител на партия Величие за Търговишка област. Намирам се в землището на село Обител. Тук при мен е Сунай. Здравей, Сунай. Сунай се казвам. Който ще разкаже защо няма вода и как е било едно време, когато парите са се използвали по правилния начин. Разкажи, Сунай. Значи на времето си спомням от малък, тук всичките ниви бяха поливни площи. И как спряха поливните да се поливат нивите и почна безводието. В момента ползваме вода за поливна площ от язовир Кръстоселци. Значи тя смогва всичките тия околни села за напояване. Ако се използва както трябва, може да се използва тая вода за питейна на покрай тия села, на всичките може да смогнем. Ако ги изброим, а Омуртаг са общо 44 села, но като хванем село Чернокапци, село Голямо Църквище, до Враникон, до Звездица, до Величка, до Пластина, може да дадем вода от този язовир, включително Козарево, Долно Козарево, Угледно, Кестеняво. Значи няма да имаме воден режим. Ако се прави инвестиции, както трябва, с хидроинженери, а не да се пръска водата наляво надясно. Поне аз така разсъждавам, защото на времето смогва този язовир. Значи ако не отиват парите при дирибеите, нещата могат да станат много лесно. Могат, да. Как се казваше този язовир там? Язовир Кръстоселци се казва. Кръстоселци. Значи има дебит да смогне на тия села. Смятам, че инженерите, ако дойдат на място да решат, ще сметнат, може и за Омуртаг да дадем вода. А на времето се и напоявало всичко тук? На времето хиляди декара смогваше да напоява и да денонощно се напояваше. Баща ми беше, си взимаше отпуска, отиваше на Полюно да работи. Помпената станция бяха 4 човека нощна дневна караха. Язовира има капацитет за 2 изравнителя. Един е изравнител в село Обител, един е в село Пластина. Смятаме село Ратлина, село Церовище, село Пластина, всички ниви са поливаха, включително и Обител. И село Чернокапци. Това са хиляди декара. Значи на времето е имало пари, сега няма. Защо няма? Защото се крадат. И от кой се крадат? От дирибеите. От прасетата и техните помощници. По-точно парите се крадат от народа. От нас. Аз така мисля. Защо? Те народа тегли. Безводието народа тегли. Ние нямаме пътища направени, нямаме инфраструктура, нямаме канализации. Ние на село имаме канализация за отпадни води, тя не е поддържана. Ако завали един хубав дъжд, ще надигне цялата инсталация. Това не го виждат. А тръгнахме соларни паркове да правим с тези пари от ПГУ-то къде са. Това са били 70 милиона пари. С тези 70 милиона, ако се разпределят по правилния път, смятам, че всичките села от община Омуртаг ще изплуват от кризата. Благодаря ти, Сунай. Партия Величие ще защити всеки българин, където и да се намира.